да се родиш с физически недъг и да превърнеш това в свое предимство. Това е просто изумително, невероятно. Вижте историята на Ник Вуйчич. Ник Вуйчич се ражда без ръце и с недоразвити крака и в детските си години изпада в тежка депресия, дори прави няколко опита за самоубийство. Но тук ключова роля изиграват неговите родители, които успяват да му помогнат да преодолее тази депресия и да открие смисъл за своя живот. Да му покажат, че въпреки своите физически недостатъци, той е пълноценна личност, живота му има стойност, живота му има смисъл и най-вече има какво да даде на този свят. Към днешна дата Ник Вуйчич е разпознат като един от най-влиятелните мотивационни говорители в цял свят. Има семейство, има невероятно красива жена, 4 деца вече и да живее абсолютно пълноценен живот. Как обаче е възможно да твърдим, че физическата недъгавост може да бъде конкурентно предимство? Дори тази дума недъгав, отвратителна, въобще не ми харесва, но просто в момента не се сещам за друга. Но помислете си, кой би могъл да отиде при такива хора и наистина да ги насърчи, да им каже: ей, аз съм много наясно за какво става въпрос, абсолютно знам с какви предизвикателства се сблъскаш, но повярвай ми, има смисъл, животът ти има стойност и ти не си второ категория човек, не си второ качество човек. Хора като Ник Вуйчич, които са в същото положение, които са минали през депресията, които са открили смисъла на живота, могат да превърнат именно тази недъга за свое предимство, защото именно те могат да отидат и да занесат надежда на други, които се нуждаят от нея. Това не е ли уникално? Кажете ми, хора, уникално.